Покажи ме смяната на съединител и мехатроник на автоматичен скоростен котел типа DSG с код по Volkswagen DQ250. Ще работим по оригинални процедури, с оригинални инструменти, оригинални части. Котията е изградена в Volkswagen Touran. Клиентът се опаква не че е предключвал от котията, прибуксуват единителите, диагностика да покажа, че имаме проблем с мехатроника, оттам вече заминаме съединителя, сменяме комплекта да няма проблеми. We'll be right back.